И здравейте хора, днес ще правим видео с много яки игри. Изберете си една от всичките игри. Моля ви се, аз предпочитам или Free Fire, или Brawl Stars, или... Не знам, какво е да е. Brawl Stars, добре, айде Brawl Stars. Аз избирам малко Brawl Stars. Аз съм качил видео между другото в YouTube, как игра Free Fire. Изтеглете си я, моля ви, и ми пишете на лично. Ето, аз си ме изтеглил ония ден май. Имам два героя. Да, и сега ще видим на какво ще играем. Да. Може само да играем на това. Айде, пускаме се хора на Battle Royale. Теререрам. Започваме хора да играем. Аз не съм много добър. Аз не съм много добър, но доколкото знам, това е Нита. Май. Има супер сила мечка. Зеко, двата един кил взех. Тоест и двата, де. Хора, това е новия. Това е нова игра на това. Още на Нита. Между другото, това е нова игра, защото мисля, че и да, хора, взехме първата игра. Ето, това съм аз. Ще се пусне за още едно. Хора, имам купи между другото. Чакай. И за футбол. Отворих си това за футбола.